И здравейте, приятели, това е новата ми поредица. Тоест, аз съм съвсем нов в YouTube и не знам нищо. Ама абсолютно нищо не знам за такова. И сега снимам на Big Farm. Да останеш конкурентоспособен. Фермата ти е голяма, почти колкото моята кравеферма. Браво, бе! Но работниците ти са далеч по-малко. Стига, бе. Няма ли да построиш нови къщи? Сега, бе, са так. Иска, аз имам поне, ако не ще ти заема няколко крави. Обучени да живеят в къща, разбира се. Стига, бе, крави да живеят в къща. Не съм сигурен дали може да стане това нещо. Ама не мога да разбера къде да сложа тази къща. Къде да е? И така. Чакаме да започне. Т.е. да свърши. Имам още една нова задача. Можеш повече. Не може оградата без врата. Хе. Иначе щеше да е кошара. Трябва да изглежда впечатляващо. Да държи далеч неканените гости и да прави работниците ти щастливи. Значи тия работници искат много. Ама много искат. Ужасно много искат. Чакай! Имам място. Останах 12 левел вече, верно. Така, ще си обновя. Няма да разширя фермата. И не съм сигурен от коя част да я разширя. От онази или от тази? Хич не съм сигурен. Ето това. Това. И така. Не съм сигурен кое да разширя. И не знам Тоест, не помня дали ви казах, че това ми е най-първия клип. И за това ще забързаме маничко. Ето, готово. Така, почваме да играем. Ние вече почнахме, така че не съм сигурен защо го казах. Така, ще разширя. Кое да ще разширя? Ето тази част. Така. Кое? Това. Готово. Не е възможно. Да, бе, верно. Аз не съм го такова. Така, имам някаква купа, която първо място или първо ниво. Напредък 9 от 12. Печелите 10 съта, не знам си какво си. Следваща награда. Необходими са 26 съта. Няма стотинки ли, а това не съм сигурен какво е.
Така, нямам нито една награда за това. Така, колко злато искам? 44. Ми ще купим. Така, кое да си преместя? Ще си преместя къщата, естествено. Ще я въртнем. Не, няма да я въртнем. Защо да не я въртнем? Ще я преместим ето тук. А пък... стана. Така. Така, кое друго да преместим? Кое друго да преместим? Само кое друго да преместим? Ще преместим ето това. Ще преместим ето тази кокошко ферма, или как се вика. Ще я въртнем. Така. И това ще го преместим, но не може повече. Ще преместим и ето... ще преместим и ето това. Така. Така. И... не знам колко ще стане дълъг епизода. Даваме ето тук нарочно съм го оставил това. Какво направих, бе? Нарочно съм го оставил това, за да може да гледам колко време снимам. Да може да гледам колко време снимам. Така. Кое да... имам нова задача. Гарантирано щастие. Работниците ще се справят отлично. Браво! Браво, направо. Трябва да възнаградиш усилията им с повече декорации. Много по-хубаво е да работиш в красива ферма. Щастливите ти работници ще работят още по-усърдно. Имате 4 декорации във фермата си. Аз имам 3, ама все пак. Определено се нуждаеш от това. Видя ли всички тези неща във фермата на Лестър? Какво? Ама аз се казвам спим, бе, не Лестър, те пък. Декорация, коя? Не, няма още да слагам декорация, защото имам само $2681. Много е малко това за играта. В реалния живот е много. И сега ще ви покажа как се взима ръж. И пък как беше, бе? Беше така, сигурно нямам ръж сега. Чакай, ще си посея нещо. Кое да си посея? Това е семена, диви цветя, семена, царевица и зеле. Що ме е $0 тогава? Да го взимам. Така. Какво щях да правя сега? Ами общо взето на тази... на тази игра няма какво толкова да се правим. И за това имам нова задача. Нова задача? Златна треска. Сигурен съм, че това са от блясъци от златна жила. Ако наградим мината, ще можем да навлезем по-надълбоко в нея и да спестим време при добива на скъпоценни камъни.
Собствена мина ниво 2.